Тук един познат ми задава въпроса: защо живееш в Англия, ами не отидеш да живееш в Русия? Тя сега искам да му отговоря последния начин. Много лесно се живее сред прости хора, отколкото сред умни. Тук, в Англия, народът е прост. И много лесно се живее. Лесно се правят пари, стига да си умен. В Русия няма да е така. Повярвайте ми. Те са много по-напред от Англия тук. Както ги гледате, че уж им налагат ограничения, уж имат санкции. Гледах руската телевизия, един човек каза нещо много умно. Ние на времето, вика, се чуехме как да ги изгоним те с чуждите фирми. Вика, защото нашето производство почна да умира, както се случва също в България. Затриха животновъдство, затриха земеделие и всичко, да могат да ви вкарват от Калфан, боклуци, да купувате меса там от Австралия. Ти не знаеш откъде пристига месото, коя година е, какво е, що и всичко са подменя етикети, абсолютно всичко. Хората счистят резервите, деца на по 100 години месища ви ги вкарват да ги ядете, ядете боклуци, както и да е. В Русия, като започна тази военна операция, знаете всички, почна конфликта, почнаха санкции, чужди инвеститори взеха да се изнасят. И в следващия момент човека, руснака, каза: не може да си представите каква услуга ни направиха на нас. Ние си възобновихме си производството, започнахме да гледаме напред, да се развиваме, преди тъпчехме на едно и също място. Защото когато получаваш всичко на готово отвънка, ти няма как да мислиш да правиш нещо за себе си. И сега съм на 100% сигурен, че руснаците след 4-5 години толкова ще дръпнат напред, че просто след тази криза, която се очертава покрай тази военна операция в Европа, европейците не щат да си признаят едно нещо. Всички са зависими от руския газ. Всъщност, не че няма от друго място откъде да се достави газ, но цените не са същи. Руската газ е най-евтина и пристига най-бързо. Тъй че Европа почва да кляка. Напълниха ги с оръжие, изпразниха си по инициатива на братята отвъд океана, се изпразниха военните арсенали. Отначало всички си мислехме, че там се избутва някаква стара техника, която за нищо не става. Сега се оказва обаче обратното. Руснаците по време на тази криза удариха в свръхпроизводство на оръжия, започнаха лека по лека да си показват технологиите. И имайте предвид, че те с ракети там, дето в момента всички орешарник ли кубиш там тази ракета, ако си мислиш, че има най-новата разработка, нещо са жестоко са. Никой не си показва най-солния кос. Те имат винаги нещо скрито. Нещо, което не говорим тук за ядрени бомби, ядрени оръжия може да има в цял свят. Не говорим за нещо, което може да нанесе такъв погром на тези държави, които се опълчат срещу Русия, че просто си нямате на идея как ще завърши всичко и в полза на кого. Така че руснаците не мога да ги мисля. На мен миришат краката за Русия. Тук си ми е много добре. Когато живееш след тапанари, ти имаш шанс да се развиваш, имаш шанс да правиш пари, имаш много шансове. За разлика от България, защото нас наимат българите за тъпа нация, ние не сме. Просто сегашното поколение в момента, който е, те са за оплакване. И това е благодарение на нас, възрастните,
Защото ние така възпитахме младите. Искат по най-бързия начин всичко, на момента, искат да имат всичко. Обаче, ако го попиташ, чакай, нещо, примерно, има някаква цена. Ти имаш ли представа тази цена? Как можеш да я платиш? Не, всеки измисля лесния начин. Да ще продава дрога, да се занимава там с проституция и разни други глупости. Измислят са 1000 варианта от младите, бързи кредити, глупости, купуват си някакви таралясници стари коли. Като си мислят, че това е живота, не е това живота. Просто всеки един родител трябва да седне и да говори с децата си. Всеки един трябва да му обясни, както аз съм обяснил на моето дете, че живота не е само да хвърляш салфетки по кръчмите и да се правиш на баровец. Живота е правете пари, това е един съвет от мен към младите. Правете пари, докато сте млади. Докато станете на 35-40 години, вече трябва да имате някакъв капитал за собствено жилище, за хубава кола, да можете да се развивате, примерно до пенсия, да правите още нещо, да може да имате пари да ходите по почивки и тогава ще усетите сладостта на абсолютно всичко. Той са в момента, дето ви го дават всичко на готово, дето сте свикнали да го вземате така по бързия начин. Просто не може да си представите, че в един момент, когато най-много ще ви се иска, вие сте на никъде. Да не казвам, да не пророкувам, но имам мои познати, които 90-те години тръгнаха, тогава много лесно се правиха пари. Тръгнаха по лесния начин да правят много бързо пари. Направиха пари, да, обаче един човек, който не е свикнал да ги управлява тези пари, той си мисли, че ще ги прави цял живот и по лесния начин, бързо, и те никога няма свършат. Ама дойде един момент, след няколко години, когато всичко свърши. Да, нещата се сменят, планата влезнаха по лудници, планата по затворите, планата измраха. Всеки на някъде финишира, само че в грешна посока. И не можа да финишира тъй, както си мислеше, че ще финишира до края на живота си. Ето е най-лошото. И зато ви казвам, има потенциал в българина. Българина не е прост. Просто от нас зависи каква насока ще дадем на младите. Младият човек много лесно се манипулира. Ако го манипулирате в правилния път, той ще дръпне много напред. Ако не обръщате внимание и го насочвате в грешна посока, както повечето си мислят, че няма проблем. Аз му плащам училището, нали, той е така, ще стане такъв, ще стане, нищо няма да стане. Ще ви кажа това. Защото образованието в момента в България е под всякаква критика. На времето моята дъщеря, като дойдохме тук в Англия, беше изкарала първи клас в България, решаваше задачите за втори клас. Когато я приеха в училище, почна се една година назад, денек от първи клас на ново, защото е чужда държава. В един момент, когато видяха какво прави с математиката, учителката след първата година каза, това дете не е тук за тази възраст, паралелки, и я преместиха с 3 години напред нагоре. Демек тя мина с учениците си в България. Защото се оказа, че тези задачи, които тя можеше да ги решава за втори клас, тук ги учат в 6-7 клас. Представете си колко са тъпи. Същото в момента и в България. Те взеха западния модел, който уж да не натоварват децата, уж да не ги правят вундеркини, уж това, уж онова. В края на краща учат супер големи простотии, безмислици, и когато се дипломира, когато влезне вече в материята, когато трябва да започне работа някъде, той не е наясно с много неща. Хората са казали, не е важно колко си образован, важното е да си кадърен. Значи ако един човек е кадърен и бързо сваща, той много бързо ще надмине всички.
Тук няма въпрос дипломи и такива неща. И това ми харесва навън, говоря за на Запад. Сега, не е за всички, но по принцип, аз където съм, с хората, с които работят в момента и преди, значи съм забелязал едно нещо, че те ти дават възможност да се развиваш. Значи ако те усетят, че можеш, казват, чакай, този човек, такъв, нали, примерно на така ниска длъжност, може да се намира от всякъде. То обаче има потенциал в него. И почва да ти помагат да се качваш нагоре. Ако ти има желание, ще отидеш напред. Ако си решил да стоиш на едно положение, да викаш, не ми трябва. Стигай ми той. Тъй си останеш. Но имаш шанс. Имаш шанс да се развиваш. И хората го оценяват и нещо и те подпомагат. Докато в България какво се случва? В България усещат, че някой кадърен, усещат, че има потенциал, защото наистина има природно интелигентни хора родени, има хора, които много бързо усвояват материали, интересуват се, четат, има интернет в момента. Интернета не е да гледаш TikTok там и разни простоти по Фейсбук. Има си в момента интернет за умните хора, които четат, развиват се, инвестират в курсове, говоря, който има желание да се развива. И в край на краища тези хора ще станат хора. Обаче какво се случва? Когато усетят в България, че си такъв, те на момента почват да ти спъват работата, да ти правят някакви мръсоти и мизери, само и само да ти да не продължиш нагоре. Първо защо? Да не ти плащат повече пари. И следващото нещо е, че България е пълна шуробаджанащина. Там всеки на някой човек. И обикновено те близките хора са абсолютни никадърници, назначени на някакви постове. И този човек в един момент почва се притеснява, че ти ще му взелеш хляба, примерно, че ти си по-кадърен от него. И прави всичко възможно или да те разкара, или да те принуди да напуснеш, или последващия път да те смачкат, те да те смачкат, че просто да наведеш глава и да кажеш, тук няма да стане моята работа. И заради това в България сме на това положение. И ги обвинявайте от всякъде младите. Аз не искам да ги обвинявам тях, те не са виновни. Те са все още за мен деца. Младите имат страшен потенциал да се развият. Просто им трябва насока. Трябва им близък човек, който да ги насочи. По-голям. Кой е по-големия? Кой е по-близкия? Вие сте. Ако ви нямате контакт, ако ви не комуникирате с детето си, то никой няма да фане и да постигне нещо, защото той ще се води по акъла, най-те с безхаберници, ето ви карат нощем по дискотеките, чуят се какво да откраднат, чуят се какво да направят, ден да мине, друг да дойде и си мислят, че той живота ще е вечно тъй. Те циганите едно време си мислеха, че е вечно тъй, но вижте какво стана. Циганите взеха да бягат от България, в интерес на истината. Циганите бягат от България. Представете си докъде докарахме. Ние ще търсим хора. Значи, когато беше короната, ходих на българското Черноморие, масово роми държаха заведенията. Нашите тарикати им бяха набутали ни наеми, и простоти, само и само да не му там да не трепери да се занимава, защото знаете как беше положението. Оня се чупи главата. Да, ама бачкаха едно лето, видяха какво и се отказаха. Си що аз да работя, она да лапа само. И ние се чуем как да плащаме заплати и какви цени да сложим нормални на хората. И мога да ви кажа, че както са тръгнали нещата в държавата, ние да вкарваме хора от Индия, от Пакистан, от майната си да ни работят. Ама кой ще ви работи, бе? Болни са родени престъпници. Ти никой няма цигани, индийски цигани, че го накараш да дойде да работи. А той целта му е само да дойде да се докопа до Европа, да няма визии прости, един път да си узакони един статут и после ще бачка там една-две години се прави на луд и вземе ли статута, ще хукне по Германия, ще хукне някъде на друго място. Няма да стои при нас. И сега в момента 100 Шенген, както станали, всичко се отваря и както де. Те сега циганите избягаха. Индийците на доти те ще избягат. Повярвайте ми. Който и докараш, пакистанец, макистанец, в България никой не стои. Аз с тези управлящи, с тези идиотски системи, дето се случват в държавата,
Просто ми жал за много от хората, защото всички телевизии болват едно и също. Никой не ви казва истината. Аз поне тук имам възможност да следя, да гледам и разни чужди телевизии, примерно английската, мога да следя и руски телевизии, всяка. Аз в момента следя и гледам какво се случва по света. Неща, които дори украинците ги излъчват, нашите не ги излъчват. И той всичко се прави с една единствена цел, да ме направят тъпи, да не може да мислите. Да не знаете какво се случва навънка, да не знаете как живеят хората навънка. Те, с които са били навънка и са се върнали, значи, той са едни хора, деца дошли тук, която и държава да отидат, дали в Англия, Германия, където да е на майната си. Значи, ако човека е дошъл с мисълта, че стане богат за една година и се прибере, и няма как да се получат нещата, и много от хората, дето поработиха, видяха, че няма да стане работата, искат хората език, искат за всяко нещо сертификат, искат за всяко нещо курс, той са пари, инвестиция, което за мен е глупост. Обаче го искат. Нали? И тези хора, като ги видяха тези неща, решиха, че той са много пари, що да ги давам. Аз дори да ги имам, аз тези пари в България си живея като цар. И аз се прибирам едно обратно, де сме си дошли, и квартири, марти, почват да пишат, то в Англия гадно, то в Германия гадно, те квартирите много дигнаха цените. Хубаво, дигнаха ги, ама те дигате заплатите. Ама на кой дигат заплатите? На този, с който работи. Който не му се работи, как му дигнат заплата? Той се напива, 3 дни не отива на работа, горят го. Отива на друго място. Бачка там някой друга седмица и оттам го гонят. И после вика, ама ти не ми стигат парите. Но как ще стигат, бе? Ти като не работиш, тук нямаш пари да живееш. Така че аз съм се нагледал на простоти. В началото българи се прибират, април месец вземат там едни такси в края на годината, защото тази работната година приключва примерно в Англия април месец. Взела таксите, прибира се в България и почва да се прави на пич. Да иде да пие по кръшните черпи, да разправи какви фирми, кой има тук, колко бил силен. Докато в един момент му лъсва газа, казва някой него познат, да дойда при тебе, но няма проблем. В момента, в който се появи познатия му, и то се изключва телефона и се покрива. Или другия вариант, вика, ама то при беше, ама сега вече не е тъй, сега тъй става и човека постои някой друг месец и вика, тока че и те са прибирам в България. Да. Винаги съм казал най-лошото, на който иска да дойде тук. Най-лошото съм му казал, който го очаква. За да е подготвен човек, а не да ги лъжите там. Да идват тук и да се чуят какво да правят. Той вече свърши тук, той вече има трябва виза. Говоря за другите хора, които примерно някой ги мами да върват в Германия. Никой не върви като котей. Всеки има полза от нещо. Дали ще му плащаш квартирата, там ще му помагаш с тая, и ще лъжи, че ще намери работа, и ти си изхарчиш парите, дето си дошъл, се чуеш, после как да се върнеш. Има всякакви видео и хора, вече хората се измениха много. Не са като едно време. Тъй, че хора не се връзвайте. Тъй, и от мене. Айде, чао.